Здравейте, аз съм Факет Старс. На 20 декември заедно с клуб Сохо, град Пловдив, организираме благотворително комеди караоке. Меди срещу артисти. Идеята, с която го правим, е да съберем средства, с които да купим коледни подаръци за дечицата от дом Рада Киркович, град Пловдив. Включете се и вие. За повече инфо посетете моята страница във Facebook Факет Старс.